Приятели, май току-що някой влезна в нашия коридор. Нека да видим дали случайно ще си вземе елексир. И... Приятели, днес снимаме рекламно видео в магазин Лекси в Пловдив и с брат ми сме решили да направим изненада за първия потребител, купувач на елексир. Този, който си вземе първи елексир, ще му платим цялата кошница, която е напълнил до този момент, независимо вътре има ли стока за 500 или за 5 лева. В момента е 1,5. Айде да видим колко време ще ни отнеме. Приятели, май току-що някой влезна в нашия коридор. Нека да видим дали случайно ще си вземе елексир. И... Шанс. Чакаме още малко. Оп. Снимай. Я да видим какво ще стане. Пак посяга към същия елексир. Здравей! Извинявай за притеснението, Христо съм аз. Това е Венци. Царски, приятно ми е много. Просто снимаме днес видео за елексир. Много се зарадахме, ти си първият човек, който го взима днес и като благодарност ние сме тук, за да ти подарим още верно. по 2 елексира от всеки вид. Ние искаме сега, като знак на благодарност, ако още нещо имаш ли да пазаруваш, имаш 5 минути да напазаруваш още нещо и ти плащаме цялата кошница. Стига, цялата кошница. Цялата. 5 минути имаш. 5 минути. Айде, let's go. Специално за Сашо от Ice Pro, специални поздрави, ето нашето момче, знае за твоя бранд, взима го. Аре към касата да ходим, айде машини. Сметката няма да хвърля 100 лева. Не, няма, това са около 43 лева според мен, така визуално. Ето виж. Мисля, че нещата станаха добре. Лекси Пловдив, място, на което мога да намерите елексир под тапетата.